Движението за права и свободи смята, че държавата наистина трябва да вземе крути мерки срещу едно грозно явление – купуването на гласове. Единствената ни молба към министър Бакалов е Министерството на вътрешните работи, правителството да няма избирателен подход. Заявявам отговорно. Министър Бакалов и кабинетът проявяват тотална избирателност. И зад благовидният предлог, че ще се борят с купуване на гласове, се упражнява неправомерен натиск върху партийните структури на Движението за права и свободи по места. В почти всички избирателни райони с малки изключения, всички официални лица на ДПС, председатели на предизборни щабове, членове на предизборни щабове, застъпници, пълномощни представители на партията, в това число председатели на общински съвет, са привиквани да подписват предупредителни протоколи, което е акт на уличаване в намерение за извършване на престъпление. На въпрос защо ни викате, отговорите имаме сигнал. Без който и да показва сигнал. Моят въпрос е: викани ли са за подписване на предупредителни протоколи общинските председатели на останалите участници в предизборната надпревара и защо е тази избирателност спрямо ДПС? Ако министърът не е в състояние да представи доказателства, че подходът му не е избирателен, ако този подход е избирателен, той вече няма да бъде възприет от нас като противодействие, като превенция на риска да се купуват гласове, а като неправомерен политически натиск, с който кабинетът се намесва грубо в предизборната надпревара. Аз мога да посоча и пример, но те са толкова много, че няма да ни стигне време.